Тъй като ще свърши. Давай, със слайдовете. Така, почваме. Здравейте, аз съм Антуан. Мисля, че съм програмист, пиша код от известно време. Това е презентацията великата, която съм ви подготвил за днеска. Повече ще си говорим и повече ще показваме нещата на практика. Първо ще обясним какво е Spring Boot, какво е Docker. Ще покажем екзампъл на две Spring Boot приложения, ще ги напишем имиджи на тях, ще ги контейнеризираме и ще ги накараме да си говорят едно с друго. Ще покажем целият процес, как се пише Docker файл. Ще покажем Maven плъгина, който аз ползвам, за да може Maven да билдне самия имидж, а не вие да си го билдвате на ръка. Ще покажем какво е Docker Hub, как да го ползвате. Ще покажем някои от основните команди на Docker, които ще са ви необходими, ако решите да го ползвате и да работите с него. И ще покажем, накрая ще говорим по-скоро за различни тулове, които, с които може да си менажирате вашите контейнери, като например да ги скалирате, мониторирате и така нататък. И после ще говорим за това какви са плюсовете и минусите на Docker, макар че минуси няма. Така. Та, какво е Docker? Според официалния сайт на Docker, Docker е една платформа, която ви спомага да направите следните неща, S3, Build, Ship and Run или по-скоро Develop, Ship and Run. Какво значи това? Да си напишете кода, да имате някакво Continuous Delivery, да го дадете готовия продукт, да го дадете максимално бързо на продъкшн и го стартирате. Иначе, Docker какво представлява? Взима целият ви код, рънтаймови, всякакви систем тулове, всякакви библиотеки, всякакви депенденсита и ги капсулова в един юнит. Този юнит, това ще рече, че това, което ви дава е, че всъщност вие не трябва да се грижите за менажирате депенденсита. Защото в случай, ако решите днеска да деплойвате на продъкшн нещо, и решавате да вземете последната версия на някакъв Linux, примерно Ubuntu. Деплойвате всичко е ОК, обаче след 10 дни като деплойвате на Production ще имате разлика от зората на това, че са излезли някакви апдейти, апгрейти и тем подобни неща. И това е трудно да се менежира, въпреки че има различни тулове като Chef, Puppet и така нататък. Може да ги ползвате, естествено, просто не е толкова лесно, колкото става с Docker. Това е разликата между Docker и пълната виртуализация. По-скоро ще... Окей, ще описим сега. Значи, това, което Docker преди в началото ползваше, беше едни XLC контейнери, но вече ползва едни RunC контейнери, известни по-скоро като lib контейнери. Те ви позволяват на един и същи хост да пуснете няколко контейнера и всъщност да не трябва да имате тази модул. Това е отделено. Докато ако използвате пълна виртуализация, вие ще трябва да пуснете една виртуалка, какво съдържа операционната система, почваме от нея и вече градите нагоре това какво ви трябва на вас. Да, получавате цялата изолация или почти максимално, обаче си плащате цената. Това е тежко и ще трябва да чакате прямо. И само за сравнението, ако пускате една нормална виртуализация, тогава тя ще стартира за няколко минути. Докато Docker, сега ще видите за колко стартира, за няколко секунди. Също така Docker lib контейнер ви позволява да шервате ресурси между контейнерите. Това значи, да речем, че ако вие имате искате да пуснете едно приложение, някои инстанции на вашия хост. Той е с ограничени ресурси и вие искате да пускате нова инстанция и това да не ви излиза през носа, деца вика. Тогава може да шернете ресурсите на операционната система, например. Правите снапшот на нея. После този снапшот го ползвате като долен леер на този имидж, който вие искате да ползвате. Този снапшот, речем на всеки имидж, може да дадете, ако операционната система е, да речем, и искате 1 гигабайт да ползвате, примерно просто. Тогава може да шернете тия ресурси. Ако имате пълна виртуализация, ще трябва този 1 гигабайт да го има на всяка инстанция, която пуснете. Обаче ако шернете с Docker, може от този 1 гигабайт, да речем 900 мегабайта, да ги шернете и да им дадете само read-only права. И тези 900 ще ги
ги шерват и ги ползват всичките контейнери. И съответно вече на всеки контейнер може да си давате респективно да речем около по 100 мегабайта или колкото е нужно райт частта, която може да самия контейнер вече да модифайва. И сега по-скоро ще покажем вече демото. Демото е две Spring Boot приложения, които са много простички. Тъй като идеята не е да пишем... сега да обясним първо какво е Spring Boot. Или какво не е по-скоро. Какво ни дава Spring Boot, за разлика от другите проекти на Spring? Първо Rapid Application Development, че имаме един фреймворк, който ползваме и много от нещата са auto-configurable. Пишем си кода и ако искаме да направим някаква конфигурация, става много бързо, с просто някакви property-та, които ги упоменаваме в Application Properties, т.е. специален файл, който Spring Boot го чете, когато дига контекста. И в случая, в случая аз тук съм казал, че искам това приложение да пали на порт 8080. Другото, което Spring Boot ни дава е, че в него имаме вградено Tomcat, Jet и Undertow. Вече вие може да си ползвате, което си желаете. Няма нужда от XML конфигурация, всичко може да става с нотации. Няма нужда от boilerplate код. Друго нещо, което е готино, това е една страничка, която Spring Boot са направили. И тук вече може да дойдете и да кажете, вместо да търсите dependency да едно по едно, може да кажете да тук и казвате примерно Spring Data JPA. Имаме JPA Hibernate. И то го добавя. Ето, тук може да си го махна вече. Тук може да си казвате артефакт едито на проекта, как да е името и абсолютно всички неща, които може да ги конфигурирате в POM. Даже може да кажете и Java-та, коя версия ви. Може да кажете и как да се пакиш на това нещо. Не дайте да цъкате това. Лошо е. За хората, които ползват STS или Spring Tool Suite, това го има вградено. Тук вече може да си кажете, общо взето ги има абсолютно същите неща, които, всички, които тук може да ги направите през web формата, ги имате в самото ID. И може да се намерите, да речем, някакви конфигурационни сервери, консул и така нататък. Интересното тук е, че има, само да ги намеря, имате всякакъв месечинг, да. Както забелязвате, Zool, Ribbon и Fagan, това са библиотеки на Netflix. Spring Boot много активно работи да се... Те вече са интегрирани всъщност, взимат всичко от Netflix, понеже Netflix работи. Така, и по демото имаме този файл, който казахме Application Properties. И по-специфично е, че в... Ето тук в Docker папката имаме един файл, който се казва Docker файл. Този Docker файл всъщност описва как ще се билдне нашия имидж. След малко ще обясним какво всъщност е това цялото. Като код, какво представлява? Подкарваме Spring Boot приложението, казваме му да е REST контролер и казваме, че е наклонен на Docker, искаме да влиза в този контролер. Един hello метод, който не прави нищо интересно, само казва здрасти. И това вече е по-интересното, че тук имаме един URL, който кара от това приложение да извикаме другото. Защото Docker е готин, обаче в общия случай вие ще искате да правите някакви приложения да стартирате, които да си говорят помежду си. Защото да си пуснеш Docker също не е изобщо трудно. Той да го линкнеш не е трудно. Другото приложение, POM-а. В POM-а няма нищо интересно също. По-интересното е, че тук имаме в property-та това нещо. Docker Image Prefix, сега ще видите къде се ползва. Това може да е каквото си жирещите вие. Ако искате си го кръстете, ръца пръца, тест место, каквото искате. Така. Това е плагина, който е разработен от Spotify. И с него ви позволява да кажете всъщност къде е Docker файла.
ето този Docker файл, търсим. За да може, когато дадете командата Maven Clean Package Docker Build, сега ще го покажем, да се билдне това нещо. В случая какво ще стане? Maven ще дойде тук, ще види плагина, ще отиде и ще го потърси в сърца Docker. Както виждаме, във файла ето тук в сърца Docker. И ще го прочете и ще билдне самия имидж. Тук се описва къде е пътя, каква е директорията, това си е Project Build Directory, това е root директорията на самия проект. И Project Build, Build Final Name е името на джара. Така. Някакви въпроси по Build приложението? Добре. Docker файла, аз ще ви покажа, има и други команди, това е съвсем простичко. Така, първо, това си ключова дума на Docker, казваме откъде. И в случая искаме от Java 8. Да, обаче от какво Java 8? Java 8 това е имидж от Docker Hub или... Също какво е Docker Hub? Docker Hub е едно Docker репозитори, което има официални репозиторите, както виждате. Тук виждали се, нали? Може да изберем всички официални, automated, най-свалените и най-рейтнатите. В случай, ако изберем официални, ако тук потърсим Java 8, би трябвало да излезем и не. Ще излезе само Java. Но в случай ток би тегли от тук, от официалното репозитори на Docker. И това, този имидж какво представлява? И този имидж вътре са инсталирани всички неща, които на вас ви трябва, точно зато JVM-а, за да може да подкарате Java приложение. И това, което казваме ние, че искаме нашия имидж, понеже когато си билдвате имидж, той винаги имиджите в Docker са на леяри. Вие не мога тук да напиша Scratch и тогава имиджът ми ще се билда от нулата. Обаче, ето тук със същата команда трябва да кажа run, инсталирам и Java, инсталирам и това, инсталирам и това. Затова е много по-лесно просто да кажа, сложи ми го от Java 8. Просто защото знам, че пускам Java приложение. Естествено, ако имате вече, искате да пускате някакви Python скриптове и така нататък, ще си инсталирате Python и ще си направите ваш имидж, който е по-сютабъл, нали, за вашия случай. Това, което Volume прави е... Volume всъщност ни е едно пространство на диска, на самата машина, която искаме да го ползваме. Volume би ни се наложи да го ползваме, примерно, ако имаме база данни. Трябва да пише някъде, нали? И просто казваме каква е, към коя директория иска да сочи. Copy, това което Copy прави е, когато ние билднем нашия проект с Maven, което след малко ще направим, нашия проект ще се казва последния начин. Demo boot docker 1, както е, ето виждате, това е името на проекта. Това сме го конфигурирали е тук как да се определя, нали, с името. После ще долепи snapshot, нова snapshot и искаме целият този jar, нали, когато Maven го създаде, искаме да го копираме под името app1 в самия имидж, да е вътре, да може контейнера после да го прочете и да го стартира. WorkDir, това не е working директорията, която ще се ползва в самия контейнер, там може да се намерим нещата после. Run, това което Run прави е, че искаме да пуснем jar 1 всъщност, тук го стартираме. А Entry Point е това, което правите всъщност и в Eclipse, когато даде дяскопче на проектора нас и изпълнявате, да речем, някакви параметри. Искаме да изпълним следните команди Java jar и тук вече може да даваме всякакви параметри. Нали, минус D, подаваме параметър. Този параметър в случая на нас не ни трябва, но това нещо какво прави, който ползва Java 7 и по-назад. Tomcat има едни класове Secure Random, които са, имат проблеми, защото създават проблеми, защото те създават session ID-та за връзката между JVM и Tomcat-а. И тук също е тази папката без това U и тази папка се локва, когато създават тия ID-та и стартира много по-бавно Tomcat. Ако проектът ви е някакъв гигантски, ще го усетите. И тук просто се пренасочва entropy source-а на
Tomcat. Това е по Docker файла. Други команди, които... други команди, да, както видяхте тук, аз в моето приложение съм си казвал на кой порт иска да стартира. Това е... Не е нужно, ако напиша ето това нещо, expose, и тук дам порт, примерно искам на 8080. Това е. Вече въпрос на вкус е и на предпочитание какво искате вие, дали да си го кажете тук или да си го кажете в application properties файла. Много от нещата, които ги виждате тук, може да ги кажете експлицитно или да ги напишете на ръка, когато билднете, ако не искате да ползвате плагина, който чете този Docker файл, може да ги кажете, когато да си билдете имиджа на ръка. Също е окей, въпрос на предпочитание, аз предпочитам са тук, защото не трябва да ги пиша всеки път. И сега... отиваме там, където са проектите. Влизаме в първия проект. Отиваме в папката, където е .xml. Това, което трябва да направим тук, трябва да изпълним следната команда, main clean package. И трябва да кажем docker build. Не говоря за инсталация на Docker и така нататък, защото това е нещо наистина много интуитивно и тривиално. Ако влезете в сайта на docker.com, има абсолютно описано като за идиоти, защото аз го разбрах и вие може да го разберете. Така че лесно е, ще се справите. Това, което трябва да изпълните тук е maven clean package docker build. Това нещо, както казахме, ще отиде, ще види пома и ще види плагина и ще билне с Docker. И сега да видим какво ще стане. Аз в случая съм го подкарал вкъщи, понеже не знаех тук какъв интернет ще има, понеже трябва да свалим много неща. Сега ще ви покажа какво всъщност свалям и защо го прави. Вика, добре. Изпълнило е, както виждате, билната имидж с това име. Spring.io, откъде идва? Ами, идва от... ето тук. Тук съм казал Docker Image Prefix. Docker Image Prefix, ето го къде е. Това е префикса на имиджа, може да слагате и номер, някакъв пореден, версия, whatever you want. После имаме името на проекта, както е описано. Какво прави? Постъпки отваря Docker файла и ако отворим Docker файла, ще видим, че абсолютно изпълнява командите ред по ред. Свалила Java 8, заделила ни е място, копирала е нашия jar, който Maven ни е създал в Appeno jar в самия имидж и ни е определил work директорията, основния jar, и след това ни е казвал къде ни е входната точка на нашето приложение. Така, билднали сме го, сега ще отвориш един таб и ще отида и в другия проект. И тъй като казах, че това съм го пускал вкъщи, ако отидем и кажа docker.ps, docker.ps ти дава всички рънати контейнери. docker.ps-a ти дава всички, които си правил. И сега всъщност виждаме, че ето го това, което билнахме. За да, когато тръгне да билдваме с Maven, той ще погледне в кеша на докера дали има такъв имидж Java 8. Ако няма такъв имидж, той ще отиде до репозиторито, което казахме, и ще го изтегли от там. И всъщност ще създаде промените, той ще намапне само вашия код и вашите промени върху този имидж и ще ползвате него, няма да го правите наново. Билдваме втория проект. Между другото, имиджа за Java 8 е около... сега ще видим колко е. Около 600 и...
623. Моля? Да. Трябва ти операционна система. Също не знам каква е операционната система в този имидж. Сигурно някакъв Linux. И отгоре слагат JVM. Кое? На Том казва граден. Да. А чай да питам аз някакви неща преди това. Толкова тъч аз не разбрах за кой. Кое? Стъпката, която прави тъч на файла, който току-що си копирал, предпоследната, това за какво е? Смисъл, пет линия не разбирам за кой. Смисъл, защо ти е да тъчваш файла? Ако видиш някакъв там стандарт, смисъл за какво? Някой знае, смисъл. Това е за да кажеш, че искаш да стартираш този джарап джар. Ти много стартираш всъщност с джава командата, нали? Тук е само тъчваш. Това е някакъв тъч, нещо повече. Ако някакъв файл ще го създаде нещо. Да. Да, не ще бъде празен. Защо? Да, ако в случая, ако го има, просто нищо не би трябвало на майка. Да. Тоест целта е да дадем някакъв да ти е минало копито. Главно да гръмне с грешка. Ако да гръмне с някакъв грешка, а не да гръмне джава, то пак ще гръмне джава. Добре, това можеш да видя в това. Тия Spotify, където са написали този алгоритм, официалното репо едно. Да. Няма други плагини, които да... Има ли някакви други плагини, които също генерират докеримична база на някакъв DSL, както е подобен или... За Java не знам, мисля, че няма друг плагин. Има няколко плагина, които спрямо има за Heroku. Знам, че има плагин за Heroku на Docker, който може някакъв Heroku app да си го докнеш спокойно. И за, има и за други, има за Python и така нататък. И другото е, това промпт показва, че кой Docker имиш да стартираш by default, може да сърчваш само за официални. Не, може да сърчваш. Добре, а ти казваш ли по някакъв начин тук, в скрипта, ако искаш да следиш нещо, което не е официален дебъл? Не, тук казваш им, ти казваш... Да, той винаги ще отиде в Docker Hub и ще търси името, което си задава тук. Ако тук си задал някакъв имидж, който някой е направил, не уж свали. Трябва да добавиш някъде ръчно репозиторите, които не са официални. Не. Така, това... Това, което направихме сега, е билднахме нашите имиджи. Вече тук може да ги видим. Docker Images ни показват имиджите. Това са двата апа. Съответно показват таговете. Таговете тук сме ги сложили latest. В случая не е хубаво да се слагат еднакви имена на всички. Кога сме ги създали и какъв им е размера. С Docker PS, както ви казах, може да си видите контейнерите, които вървят в момента. В момента ние сме пуснали нищо, затова няма. С Docker PS-A може да видите абсолютно всички, които са създавани ever. И сега, ако искаме да го пуснем, трябва да кажем Docker Run. Трябва да кажем -P за порт. И трябва да кажем следното. В случая, както ви казах, това може да е излишно тук да не го задавам. Но аз ще го направя на ръка тук и казвам 8082.8080. Що го правим това? Първият порт, който задаваме, е реално вашия HTTP порт, чрез който вие ще достъпвате вашето приложение, а втория порт е порт, който отваряте в самия контейнер, за да може все пак нещо да слуша от другата страна. И вече тук кажете Spring.io, Docker и в случая искам да пусна последния билднат. По принцип пали по-бързо, само дето компютъра ми е много зле. Да, 8 секунди. Тук е абсолютно същата процедура. Тук вече ще пуснем, ако се опитам тук да го пусна на същия порт, то ще каже ми не може, защото е зет. Нормално. Затова го пускам това на 8085 и казвам, че искам да се пусна втория проект, който е абсолютно идентичен като първия. Сега ще ви го покажа, просто първия вика втория, втория вика първия. А втория проект колко ще го
Абсолютно също. Пиш просто, просто в определен друг порт. Само порт. А може ли порта в рамките на контейнера да се поставяш? В смисъл, защото би трябвало... Кой порт? Да мога да слушам 80-80 вътрешно в контейнера. Да, мисля, че може. Ма просто ти, ако извикаш от един външен... После маппинга си плаваш 80-80. Да. Да. Така, нещата запалиха. Поне така си мислим, да. Тук какво виждате, това е контейнера ID-то. Това също е един много по-дълъг стринг. Мисля, че е 64 битов. Но тук е показана една част, защото просто няма го събере екран. Това е ID-то на контейнера. Общото с него може да го инспектвате. Сега ще ви покажа, да гледате какво има вътре. Това е името. Това е с какви... Това е каква е командата. Кога е създаден и какъв е статус. Статус в случая е, че е дигнат от 43 секунди. Портовете са 80, той е на 85, другия е на 80-80, комуникацията е по TCP. Интересно другото е, че ако не ви не кажете нали, някакъв таг, то ще ви сложи някакви странни, в смисъл те не са странни, обикновено първата е, те даже са много забавни, първата думичка, която виждате тук е някакво прилагателно, а втората дума обикновено е на някой човек, който има доста сериозни услуги в програмирането. Така и сега ако се опитаме да ги достъпим, а сега ще читам малко. Отиваме на localhost, съвсем тривиално, отиваме на 8080, това е порт, който сме казали, че искаме да върви първото приложение. Наклона на Docker 1 и hello. Окей, това отговаря. Сега да видим дали работи другото. И то каза добре. Сега обаче да видим какво ще стане, ако извикам, искам да извикаш от първото към второто. Тук казва не искам. Казва не искам. Защото за да линкнете два контейнера да се видим и един с друг, трябва да ги пуснете по малко по-различен начин. Трябва да кажете docker run минус минус net, трябва да използвате това нещо. Трябва да използвате хост интерфейса на Docker, който ви го предоставя. И тогава казвате, че искате да... Пак се задавате порта, но казвате на кой хост искате. В случая това е моя local хост. И аз тук вече упоменавам и името. Името ще се казва Docker 2. Може да си окръстите както си искате. Така. Това сега казва, че това име вече е в... Също интернет е много... е окей, така че мога да пробвам да ги стрия, да ви покажа какво сваля всъщност. Това нещо сега ще стрия всички имиджи. Казваме, че искаме да стрия всички имиджи цялото Q. Моля? Да, да. Както виждате, сега нямаме абсолютно никакви контейнери вече. И сега, ако отидем и кажем
сега се изтриха всички имиджи. Сега вече ако го пусна това отново, би трябвало да почне да сваля абсолютно, трябва да почне да сваля това, което виждате в Docker файла. Java имиджа от репозиторията на Docker. И стискаме пауза, това да е бързо. И сега виждате, че примерно в този имидж Java, който пише, то го сваля от тук. Има много имиджи, както се забелязвате. Това е вътре, има операционна система Java и още кой знае какво. Не е само един. Я просто време да питам. Не мога да питаме някакви неща, другите явно ги е страх. Те всъщност самият Java 8 контейнер, който е имиджа, т.е. има някакъв семантик вършен. Това как мога да го казваш? Да, това е версия на Java, да, има... Добре, да кажем, че, окей, long story, примерно аз сега имам последния проблем. Нещо на Java 8 update 20 не работи, при Java 8 update над 60, т.е. над 59 са... Фикс на Oracle weak hash map-а е съответно се получава някакъв race condition в Spring Boot application точка. Така че мен ми трябваше да ползвам версия между 20 и 59. Как мога да направя имидж, който да е примерно с update 59, който съществува. Може би за Linux не съществува, да е за Mac съществува. И искам да е точно този имидж. Еми най-вероятно трябва... Ако примерно това Java 8 има различни версии самия контейнер, има ли? Тя. Имиджа има ли версии, които са такива? Версия. Ако искаш ти отговори на SMS. Не бе, отговори. Значи има major версия. Има точка, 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 а, точка. И това. И в Docker имаш нещо като дефолт, който сочи към лейтъс. Към някакъв. Yeah. Може да не е лейтъс. Към някакъв. И ти ако не посочиш точка, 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 това ще свали до някакъв. Обаче искаш някаква специфична тема, аз имах проблем с MySQL, че не работиш по някаква причина имиджа, това, което беше дефолтния. И отидох и изпарих по-стар имидж, който не работеше. Та посочваш. Добре, и как мога да разбереш в кой имидж имаш? Имаш ящо писание. Добре, да кажем, че няма за Java 59. Когато ти еш тук... Спаряш с този имидж, смисъл, правиш... Трябва още отпред. Твой имидж не правиш да депендва на едитент, депендва да не се вяваш. Правиш си контейнер, правиш го с... стартираш го с минус IT, и пускаш баш, нали? Само отбърш и гледаш какво прави през към джава. Не, ако искам да автоматизираш процеса, да кача точно 59. И примерно няма такава. И някой трябва да кача такава. Можеш ти да си направиш, може да... Да, как си направиш? Може да почнеш от Java 59 и да изтриеш Java 59. Java може да го видиш, но Java имиджа Docker файл може да го видиш. Да видиш той от кой Docker файл видява. И да си направиш твой Docker файл. Или може да почнеш от Scratch. Може да почнеш от нова, ако толкова ти се занимава. И да ти сложиш някакъв Linux, да речем, да ти е твоя base имидж. След това сложиш само Java. Това нещо се сваля доста. Също станаха само две. Така, досън да ви покажа някакви други Docker команди. Примерно... Окей, ще говорим за Docker Hub. Docker Hub, както ви казах, е... централното репозитори на Docker включва официално, автоматизирано долноудваните и най-реднотите. Docker Hub много неща ви позволява да правите като цяло. Може през него работят с Atlassian и по-специфично с Git. Работят също и с Bitbucket. И в Git примерно може да си направите да сложите някакъв commit hook и когато си commitнете в Git-а, автоматично Docker Hub да взима този код и да го билдва. Следователно вижте го комитвате нали, с някакъв Docker файл. Той ще взима, ще билдва имиджите и вече след малко ще говорим нали, за
как да си мейнтейнвате вашите контейнери, ако искате да имате кластери и да ги управлявате като повече бройки. Иначе друго за Docker Hub-а. Тук може да търсите всякакви имиджи, горе в търсачката също. Виждате тук, че може да имате някакво юзера, първото, което е с един Docker акаунт, който да речем 5 човека иска да работят с един акаунт и да имат достъп до всички проекти. После може да създадете репозитори. Може да създадете... Интернет е пократителен просто. Може да създадете репозитори и да си го линкнете с GitHub, както ви казах. Може да създадете организация. В тази организация може да добавят различни юзери, пак да им давате права. Както и в... Да. Тук си казвате какво репозитори искате да създадете. Вкарвате му име, описание, пълно описание. Казвате дали е public или private. Сега вече за да вземете, както например тук в файла, имиджа също е Java, който се сваля от Docker Hub-а. Вие просто можете да кажете Docker pool, това ми е юзер Антуан Русинов и ето това съответно е имиджа, името на имиджа. Нали разбрахте какво е Docker? Един човек дето товари ни неща на един кораб. Моля? Когато ти го качиш ли? В репозиторите на Docker. Репозиторите... Да, да. Моля? Да, всички имиджи са качени от някого. Някои... Официалните, които са, са качени от... Да. За тази Docker ще ти гарантира с другите любители. Какво ми е гаранцията? Идеята е, че на Works on My Machine да беше подавното. За какво Docker е готин, защото се шипваш машината? Нямаш деплойма, направим да ще ми чакаме. Какво ми е гаранцията, че аз съм довел по-примерно днес в петък и Docker имиджа на Java 8, който се води понеделник или в неделя вечер, да кажем, когато аз ще правя релиз на продъкшън. Но това, което се е води от Java 8 вече да сочи към нов Docker. Защото всички имиджи са с различни имена. Не, то пак е Java 8, просто е излезнал апдейт на Ubuntu. Казваш версията, задиваш си твоята версия и толкова. Тоест никога не го оставаш така Java 8. И да, кой програмира с дизайнера на Може да цъкнеш детайл само на някои, примерно на Java имиджа, да беше в това. Това информация се вади за... Ми горе много скъдна информацията, за, поне в сайта ми. Примерно тук то ти казва какви версии може да дадеш след двоеточието. Това се поддържа, даже има и Java 9, нали? Да, what is Java? Може да си вземеш 7. Да. И ето, както виждаш, има и форум. Ако нещо не ти е ясно, можеш да питаш. Че имаш някъде версии, които си на Дайвич. Моля? Имаш ли някъде версиите, като Docker? Версиите на Дайвич. Имаш ли версията, коя е там дефолтната? Тук от Docker 80. Ето ти е версията. Йоквика.
Тук имаш още. Това вече са официални имиджи. Тия, които са с картинка, те са официални. И за тях Docker ще гарантира. Какво може да видим? Може да. Също може да изпекнем контейнер. Защото нямаме. Момента си пален, но... Това, което сега в момента ви инспектва то имидж. Може да видите пълното ID на имиджа. Може да му видите репотага, защото тук повечето от нещата са празни, понеже проектът е някакво супер основен. Ето, това е версията. Може да кажете на даден имидж Docker Stop, но му кажете Docker Start. Може да кажете Docker Login. Това нещо ще ви логне в все едно слогвате в Web интерфейса и може след това да пушнете ваш имидж в акаунта си. За това ви трябват юзернейма ви и имейла ви. Имате основни команди от сорта на Docker Info, тук ви казва колко имиджи имате, каква ви е версията на Docker-а, казвате, че ползва AUX система, с малко ще обясня какво е това, казва ви каква операционна система има вътре, каква е версията на кърнела, колко ядра са и общото е такива системни неща. И нещо много полезно, Docker Help. Това въобще са ви всичките команди, които може да ползвате. Diff-а ви позволява да направите, точно тази система AUX ви позволява да направите diff между два имиджа и между два контейнера също. И ако така може да видите какви са ви разликите, дори тази система ви позволява да ролбекнете до предишен контейнер. Може да кажете Docker History, което ви дава история на вашите имиджи. С имиджи си виждате какво имате всъщност. Inspect, като подадете или ID-то на имиджа, или самото му име, го инспектирате вътре, също виждате какво е вътре. С Kill го убивате. Логина ви трябва да си пушнете репозиторито. PS-а ви дава контейнерите. Pull е когато искате да свалите някакъв имидж, ако не сте си го описали в Docker файла или искате предварително да си го свалите, за да си билдните нещата up and running да станат по-бързо. Run, но ясно, нали, какво прави. Да, може да кажем Docker Stats, само че... Не, има команда Stats, просто тя невероятно... Не, защото е Stats. Командата е Start, а пък ти си писал Stats. Ако пробваш се Start сам, не трябва да ги... Не, Docker Stats е самата команда, ето е тук къде е, но... А, тази, да, аз мисля, че говориш за Start.
тя още ти казва какво стоя на тия контейнер. Да. Това как го правиш тук, в смисъл, като кажеш на... С Docker Swarm. А когато искаш да си правиш... Да, кластеризация, примерно, да правиш, да. Когато искаш да правиш... Тук също това не е вкарано в лекцията, но Docker Compose и Docker Swarm трябва да ги видите, ако искате да занимавате по-сериозно. С това лекцията е малко по-начинаеш, нали? Но Docker Compose ти дава възможност да стартираш всичките, паралелно, стартираш ги всичките. Docker Swarm ти дава възможност, точно когато искаш, имаш много инстанции, то ти позволява тия инстанции да са, тия контейнери да са на един хост, да си ги направиш. А ти питаш дали може да са на отделни, така ли? Да. Мисля, че може да. Не съм го правил, но мисля, че може. Само Docker Stats не тръгва, защото иска поне един аргумент, който доколкото виждаме е контейнера, който трябва да подадеш след Docker Stats. Да, това е нещо в момента. Показването на контейнера, какво CPU ползва от машината, какъв memory usage, колко ме лимита, то лимит може да се ограничи, да го в проценти и то и то. Така, другото, което стана да кажем е за това как, ако искате да имате Docker кластеризация, нали? Между другото, ICN, хостинг компанията, българската ICN, те предлагат да си дадете вашето Java приложение и там да си, те ви го докерайзват. И може да кажете, примерно, на тях, направи си доста културно, като, примерно, като Kubernetes. Да, ти казвате, искам от това приложение да работи на три инстанции. В момента, в който до толкова трафик. В момента, в който трафик стане повече, пусни ми още 3 или още 5. Съответно, може да ги гасите после. Обаче гасенето не става толкова лесно, защото нали, имате трафик с потребителите съответно към тези инстанции и трябва да мислите как да го пренасочите само към 3, за да може да гасите останалите. И различните тулове всъщност, те са няколко. Единият най-известен също, който се ползва е Kubernetes. То е написан от езика Go, на езика Go, от Google. Docker също е написан на езика Go. Там също можем, общо взето то представлява един UI, който лесно, интуитивно се работи с него и може да му кажете същите неща, нали, пускай ми толкова, скалирай ми ги автоматично и така нататък. Docker контейнери също може да ги пуснете и на AWS. Там обаче си плащате за трафик. Също така, хората казват, че Docker не било готово за production ready. То какво значи, естествено, те няма да поемат отговорността, да, готови сме за production ready, нещо като фейлне, естествено, че няма да го кажат. Проблема е, че за който не са production ready, че всъщност изолацията не работи постоянно излизат една турбаза бъгове и има голям шанс някои от бъговете да компромайзнат от машината, но често, тъй като Docker е root, да компромайзнат от машината като root. И това е проблема, в смисъл, затова много се оплатят. За да изпълняваш команди в една машина, теб не ти трябва да root права. Може да си настроиш, нали, самата... Самият Docker е root. Да. И няма изолацията, не е перфектна. Има много бъгове излизат, но ще се изчистят скоро. Колкото джалта, джалта е. Другото, което Kubernetes ви позволява е, че когато имате много контейнери в Kubernetes, те са видими един за друг и вие не трябва да се грижите за отварянето на network портове и така нататък. Друго такова нещо е Docker. Docker реално ти дава единствено варианта да дадеш shell access на различни юзери. Това е.
Prometheus е също, което е, то има UI на SoundCloud, там де си слушате музиката. Там си мониторирате много хубаво вашите контейнери, виждате нещо подобно на това, което е тук, нали, с Docker Stats, обаче там са сини диаграми, графики, там е, но веднага може да видите нещата какво се случват. Колко трафик идва, как това му се отразява на контейнера, какви ресурси ползва и така нататък. Docker UI е другото, това даже мисля, че Docker си го разработили. То е просто едно REST API с някакво Web UI, че отзади се стои клито на Docker, Common UI интерфейс. Само цъкате по бутони, нищо различно не правите всъщност. Но там също може да си билдвате имиджи, да си ги деплойвате, да ги правите на контейнери и така нататък. Kitmatic е другото интересно нещо, то е за феновете на Mac и тия хора, които ползват Mac. Обаче при него интересното е, че всичко работи супер, обаче като искате да го деинсталирате, трябва да си плащат. Да. Това е да деинсталираш, трябва да си плащаш? Kitmatic. Не е вярно. Пробва ли да го деинсталираш? В сайта на Docker пише, че трябва да си платите, за да го свалите. Не вярвам да лъжите. За Kitmatic support за Windows пише, че излезе, но още няма. То за Windows нищо няма. Logspout е следващото, което това нещо всъщност... Logspout ви позволява, понеже Docker още нямат направено удобен начин да си менажирате логовете вътре в самите контейнери. Нали, трябва да го пуснете през Interactive терминал, за да влезете вътре и да гледате гледате самите логове, и като зададете минус T команда, то реално го възприема като tail-f и ще ви плюе последните неща. И става малко трудничко ако трябва да ровите нещо вътре, и това Logspout примерно ви позволява да си изнесете, ако имате на един хост 20 докера, може да направите всички тия 20 докера да ходят на самия хост, на твърдия диск, да ходят на разделени, да речем, 20 лога за всяка машина и може да ги пращате към Logstash, примерно, или нещо е такова, каквото искате вече. Има нещо наречено Dint. Това също е Docker in Docker и тук не съм го разглеждал много и не мога да ви обясня много за това, но също си правите Docker контейнери вътре в Docker контейнерите. Но тогава... Три вложени, примерно Docker. Мисля, няма никакви проблем, мога и повече колкото искаш, да ти имаш с другата. Да, трудно ти става да ги осмислиш. Задръне кое? Защото някъде бях чел, че не дадам се да ми се работи супер бързо, защото се ползва там някаква нейти. Но работи само на Linux, Docker ползва C Groups и не е SPS, с което... Точно така. Те стъпват... Това ти пускай някакъв бруто бокс с Linux. Кой да това е виртуална машина? Кой да това е така? Да, окей. Точно, ползва си групите на MSPS на kernel, стъп върху него и тогава ти се дава виртуализацията. И да, последното което е, че това дето казах, че има support за Heroku. Има и за много неща, примерно в кутията Docker support plugins. Има наистина много върн плагинс, не точно. Окей, някъде тук е, просто трябва да го зровите. Общо взето сайта, ако решите да се занимавате, docker.com ви е доста силен сорс, може да спокойно от него се четете, идвате на Docs, също имат си цяло комьюнити, имат си форуми, имат си тренинг, както виждате, има платени, има безплатни, има блог, може да контрибютвате код към тях, има най-различни продукти, нали, Docker Hub, отделни някакви private repository, ако искате да ползвате. Това RunCM, примерно техния контейнер, който ползват, И в Docs вече може да намерите цялата информация, която ви трябва. Като почнете от install.
инсталиране на Mac. И отиват. За Linux, примерно, инсталацията е доста дългичка, но всичко това е pre-requisitions и реално нещата, които ви трябват преди това. Ако си имате някакъв fresh Linux, едва ли ще го ползвате това изобщо. Командата става с apt-get install docker.io и docker machine и сте готови общо след това. Е. И това беше от мен. Ходим пием бира. Аз съм само един въпрос. Където е път, пишеш там да пускаш приложението, екзекта, не знам как се бъдеш. Има ли как да... В смисъл да имаш баш скрипт, който ти прави много неща, а не да я пишеш тук, какво кажеш. Коя команда? Където пускаш да зарядиш приложението. Примерно да имаш някакъв pre-run phase или whatever, в Docker файла. Отвориш Docker файла, където там по някакъв логарен начин кажеш entry point и някакво друго. Примерно да имаш нещо, което ти каже pre-run и да подадеш някакъв баш, в който сте описани всичките стъпки. Тоест да има хем да ползваш плагина. Така. Хем да ползваш обаче някакъв баш, за да ти инсталира някакви други неща. Защото примерно ти може би не мога да намериш имидж с... да я знам. Но да имаш някакви неща, които ще се случват всеки път. Да не е една команда. Разбираш? Да. И не е много готино да го пишеш така. Примерно мога да имаш да се инициализираш, база, да креетнеш някакви неща. Да, може да си напишеш къстъм, на баш да си напишеш някакви скрипти. Да. Да, но ти не си сложил още имиджи. Ползваш Java 7 имиджи, искаш Java 8. Ти можеш да кажеш тук run и можеш да кажеш apt-get install, примерно Postgre. И това ще инсталира Postgre, нали? 9, 4, там последната версия. Това е цялата идея да имаш този entry point, за да знае лога да ти го връща. В смисъл, за какво не го пускаш, примерно, като run Java минус Java? Къде да го пускаш? Ами може и така, да, това е просто логинка. Може да влезеш, примерно, сега да видим да виж го научкам, да кажеш, примерно, Docker. Това е entry point, какво ти дава като логинка, освен това да екзекютне команда? Екзекютва команда. Може да кажеш така, минус... Java минус D-Security, да, минус Java, какво е Java, да. За какво ти е да имаш някаква странна команда, подай като масив? Защото може да направи едно филми, че това е нещо, което ще се държи семейни. Тоест, той он прави някаква команда, с база, като имаш, като върнеш някаква тръмиш. Ай, че по е нещо, което да тръмиш семейни. Какво бе те като перформанс на Docker? Скалира се, от гледна точка, ако тръгнеш ти да си го скалираш, без да ползваш някакъв менеджмент, ще силно се озориш. Да си пишеш, нали, софтуер, който ти да си менежираш контейнерите при определени случки, да правиш Artificial Intelligence, не знам. Това, например, на Kubernetes работи много хубаво, поне така пишеш по форуми, че всички ползват това, е много цивилизовано. Може, защото е направено от Google и на същия език. Ами, не знам, не съм го напълно до край, но това, което казах, че ако пускаш Full VM Standalone нормална виртуализация, тогава ще трябва да отделиш, ако искаш да пуснеш 10 инстанции и един имащи 1 гигабайт, тогава за да пуснеш 10 инстанции ще трябва 10 гигабайта. Ако искаш да пускаш Docker и шернеш ресурсите поне на операционната си система, асюмваш, че винаги ще на един и същи хост ще върви това нещо, но ако шернеш ресурсите на операционната, то тогава пускаш много контейнери може да вземеш, защото те ресурсите си шернати и всеки контейнер става много по-малко по размери. Аз съм вен, ако си пускаш просто някакъв JVM в една и съща виртуална машина или директно в Linux, съм съкъпал в хедъм докера, сравнен примерно, просто да си пуснеш JVM. Разликата да си пуснеш JVM или да си го пуснеш на докер, това ли е въпрос? Няколко секунди. Докера, пали се няколко секунди. Не, напрежението си, това е лода, натиска, който казваш на операционните на ресурсите си е същия. А, в смисъл, понеже те са конкурентни, приемаме на прекъсвърят, едра да се крайна бой, когато ти стана такива много контейнерите, които едновременно... Контейнер е процес в Linux, в смисъл, скеджуалът... Това се е на процес.
Да. Който е изолиран, в смисъл процесът му е затворен, вътре си имаш целият стек от всякакви апта, де си трябва. Да, един процес, в смисъл всеки отделен, всяка инстанция. Той все едно дали ще пускаш JDN или ще пускаш... Е, пускаш да, изолиран, в смисъл паметът ти е изолиран с фалшиви адреси, то това е най-добре, в смисъл паметът е изолиран. Всичко е изолиран, нетворк адаптер, ако може да се изолираш. Това още не е много имплементирано, но скоро ще бъде. Всичко се изгледаш. Смисъл, почти как виртуална машина е фалшива, само че не е виртуална машина, е общо кернел. Това няма някакъв по-голям овъркет от това, че... Напротив, към по-малък от виртуална машина, защото ползваш същия скеджулър, а не ползваш скеджулър в скеджулър. Нямаш втора операционна система, дето така да... Не си, ако не правиш отделни VM, а правиш просто отделни виртуална машина, JVM и пускаш върху... Няма изолация. Да. Мисъл, като пробият виртуалната машина, какво прави? Споделяш едно и също ядро, това е. Смисъл, това е. Това е което ти го бива целия. Може си правиш майко сърви си. Смисъл, има някакъв план за перформанс, някакъв приемо стъди или някакъв... Перформанс? Перформанса имаш аналитика на постден точно за перформанс. Това е, че смисъл хайпервайзерите на виртуалните машини, те супер много оптимизират, правят всякакви супер извратени истории, само само да работят ултра бързо. А пък тук не се инвестира, не е инвестирал все още супер много време, в това да е супер бързо. Тоест в момента, въпреки че това споделя ядрото, не е мега много по-бързо. Обаче пък е малко по-опасно в момента, защото все още има някакви бъгове не е изчистени. Ама в бъдеще, хайпервайзър няма как да те бие, което просто причина, че споделяш керна. В смисъл в бъдеще това ще е много. За момента... Да, това ще е по-добре от VM-ка. Това ще е много по-добре от VM-ка, но за момента не е по-добре от VM-ка. Тоест за момента е по-секюрити опасно и хайпервайзерите може би го бият като перформанс и поне са на същото ниво. Това е, защото те супер много изтръпняват на ниво, нали, инструктив да ползват процесите, които имаме да са супер оптимизирани. А някакъв е линк? Е, моят партнер е. Еми това е. Айде, ходим да пием бира.